И сега ще си говорим и за масиви, които в предишната презентация малко ги споменахме, но сега вече наистина ще покажем какво са, защо са и така нататък. И че всъщност в JavaScript са малко по-различни. Добре, как се декларират като цяло, или по-скоро как се създават, как им взимаме индексите, което вече го видяхте, какво може да правите с тях, това, че всъщност те не са задължени да са ви примерно само масиви от числа или масиви от стрингове, може да имате всякакви стойности вътре в тях, което е малко, може би, странно и объркващо. И ще разгледаме и някои операции, които мога да правим върху тях, които едва ли не са функции, които ни предоставят някакви функционалности, които всъщност са доста удобни, вместо да си пишете сами някакви цикли. Та, общо взето, какво са масивите? Ми, някакъв един вид контейнер, в който може да имате клетчици, нали, именувани от 0 нагоре, 1, 2, 3 и така нататък, в които може да слагате различни стойности. Тоест, един масив може да съдържа примерно 10 стойности или нещо такова. Колко на брой са, ми можете с точка length да разберете. И как взимате всякакви стойности, ми това го правите с индексиране. Така, накратко, как се създава някакъв такъв масив, еми с тия скоби. Само да ми се оправи фонта, няма да се оправи. Айде бе, рефреш. А, супер. Така, еми това нещо, какво прави? Ми създава масив от елементите 1, 2, 3, 4 и 5. Пак се изброяват с запетайки, едва ли не при всичко, което се изброява, само дето се използват ето тези скоби, правите. И така всъщност, нали, създавате масив. Така, може да създавате масиви от числа, може да създавате масиви от стрингове, може да създавате и масиви от различни неща. Числа, стрингове, други масиви, обекти, какво ли не още. Така, и сега ще го пробваме това в демото. Тук ще напишем нещо. Примерно, хикс ще бъде някакъв масив от 3 числа. По принцип може да ги конзолологвате. Тоест, когато се тострингнат, едва ли не изглеждат на съответния масив. Ето така. Могат ли да имат различни стойности? Примерно нещо да е стринг? Ми могат, няма никакъв проблем. Така, и по-интересното, нали, което едва ли не ви е симулиране на двумерни масиви, е, че някои от елементите може да са ви други масиви. Примерно, това е един масив с един елемент в него, който го поставяме във външния масив. И нали, той се поставя вътре. Но правите някакви такива неща. Така, едно от нещата, които имате, е, че всеки масив едва ли не е някакъв обект, на който ако му извикате точка length, и това е дължината на масива. В случая този масив колко е голям? Хикс. 4. Просто защото имам 1, 2, 3, 4 стойности. Нали, някакво логично. Добре, де. Скрол. А, 4. Супер. Е, до тук добре. Какво друго имаме? Ами, имаме и няколко други начина да ги декларираме. По принцип, всички масиви един вид наследяват array. Сега това е много объркващо, защото наследяването в JavaScript е тотално различно нещо, но array е нещо като обект, слаж функция, защото всъщност е и функция. И с синтаксиса new array от някакви елементи ми може да създавате нови масиви. Сега доста по-удобно е според мен да напишете и това нещо, нали? Но ако много държите, мога да направим new array с тия параметри. Сега видяхме, че в JavaScript има как да се направи да има функции, които приемат различен брой параметри, така че някакси това е направено. Съответно, по този начин ми също стигаме до същия масив. Просто синтакси с скобите, поне на мене, ми е много по-интуитивен. Така, единият вариант е да подадете елементите, които ще се съдържат в масива. Това добре. Моля ли да подадем два елемента? Ми, сигурно можем. Моля ли да подадем един елемент, примерно една четворка? И създава 4 запетайки, това 3 запетайки с празно място. Добре, де, може ли четворката да е стринг? Еми, имаме една четворка като стринг. Значи тук в момента има малко двусмислие. В един момент, ако имаме един параметър и то е число,
Еми това означава всъщност колко голям масив да направи. И всичките му стойности ще са undefined. Затова и всъщност излизат и такива празни. Окей? Okay? Undefined ли са? Null ли са? Сега ще видим. Undefined са. Добре. Така да е. Ами, с другия синтаксис, как ще създадете 10 стойности? Ами трябва да ги изредите по някакъв начин. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така. New array от 10, нали? Или съвсем лесно мога да го направите на new array от 1000. С този синтаксис, докато си изредите 1000 стойности, нали, ще мине много време. Така, само дето пък тук, по този начин нямаме никакъв проблем да си създадем масив от едно число. Даже мога да правим някакви неща като масив от 0 неща. Ето, може да имаме празни масиви. Сега ще кажете, нали, за какво са ми празни масиви. Така, значи, това са трите начина, по които мога да създаваме масиви. С съответния литерал за масив или чрез array метода. New array. Инстанциране. Окей? Okay? Хубаво правим масиви. Хубаво мога да ги зададем целите, нали, да ги стрингнем, т.е. нали, console log от масива и ще покаже целия масив. Въпросът е как работим с тези елементи. Ами след масива, ако добавим пак същите квадратни скоби, прави скоби, квадратни скоби, квадратни скоби, всъщност можем да подадем индексатор, с който, нали, да определим кой елемент ще вземем. Тоест, ако създадем масив от 4 елемента, така, ето ги, те съответно имат индексите 0, 1, 2 и 3. Тоест, от 0 до ленката без 1. Нали? Това трябва да ви е ясно вече. И съответно с такъв индексатор, ако вземете някой, нали, мога да вземете в стойността. Или, примерно, да промените стойността. Х с индекс 1 равно на 17. Console.log х. Какво ще изпечата тази програма? Тук какво ще изпечата? Тройка. Добре. Тук какво ще изпечата? 1,17,3,4. Защо 17 е застанало на мястото на двойката? Защото всъщност ние пипаме първи индекс. Нали? Така, а тук? Пак ще 4. Еми, добре, да видим. Така, ето го. Първо 3, после целия масив вместо двойка 17 и после пак 4. Добре. Сега каква е разликата с масивите в някои други езици? Еми, всъщност, тези масиви може да се разширяват динамично. Тоест, мога изведнъж да кажа, еми, хик с индекс 4, който до сега го нямаше, ще стане някаква стойност, примерно 9. И то изведнъж ми се появява и масива става с едно по-широк. Разширяваме го. Това мога да го правите в JavaScript. Окей? Okay? Да? Единствената разлика, ако да зададем начална дължина, е ето това точка length, колко ще бъде. Нали, ако го използваш, може би има значение. Да, ще стане. Просто това new array 10 е кратък начин да запишеш, нали, 10 undefined-а с запетайки се едно. Така. Добре. Искате ли да пробваме да сложим нещо на стотен елемент? Какво ще стане? Примерно х с индекс 100 равно на 100. Какво ще стане? Аха. Има много undefined-ове. Тоест, ето тук, докъдето се разширил, разширил се, после изведнъж, в смисъл, в момента е 5 елемента, т.е. до четвъртия, ние казваме стотния ще стане еди какво си и то всъщност го запълва с undefined и стотния го казва еми да е каквото сме казали и затова ленгта му най-отдолу ленгта му е 101. Защото, нали, като имаме индекс 100, от 0 до 100 са 101 елемента. Добре. 100 е прекалено много, ще го върна на 10. Я да видим. Да, ето сега ги показвам.
какво става, ако ето сега съм го разширил, нали, до 11 елемента и се опитам да му покажа този с индекс 20. Ими undefined е, в смисъл в JavaScript всичко, където не го е имало до сега, е undefined. Окей, това е основното, в смисъл колкото е широк масива до момента, ими в този интервал до ленгта без едно, мога да пипате индекси. Ако добавите някакъв нов, масива ви ще се разшири. Вторият на мисли, можем ли да добавим на минус първи индекс? Сигурни ли сте? Айде, ще изпечатаме целия масив. Какво трябва да излезе? Някаква 15-ка. Има ли 15-ка? Ами, има, ама е минус едно. В смисъл, това какво означава? Ами, всъщност, както казах по-рано, масивите са един вид обекти. Ние в случая създаваме... Да, един key value. Тоест, property-то като string минус едно, което ще има стойност 15. И ето го. Просто то се образува на обект. Реално, масивите са едни по-специални обекти, които като им нарушите малко свойството и те стават нещо като мешано масив обект. Окей? Да, не? Добре. Тоест, един вид можете да го слагате, можете да го използвате, ама само защото масива се държи като обект, не защото може да има и отрицателни индекси. И същата логика, нали, ако се опитвате да слагате и не цели числа, в смисъл същото нещо. Че можете, можете, ама вие не използвате масива, за да бъде нещо такова отвратително, вие го ползвате, нали, за тези индекси, които са от 0 до ленгта без 1. Добре, не, до тук добре, може да индексирате. Това предполагам, го разбрахте. Така, сега на този пример има някакъв метод върху масива, който не сме разгледали, но сега ще го обясним. Как можем да направим програма, която създава масив с числата от 1 до 50, примерно? Не, айде от 1 до 20. 20 елемента от 1 до 20. И правим си примерно един празен масив. В един цикъл от 0 до... от 1 до 20. Така. Включително, не включително, се тая. Какво казваме? Ми хикс на кой индекс да сложи ми? Ами, ако сложим на минус първи индекс, не знам какво ще стане. В смисъл... Просто много пъти ще смениме минус първи индекс. И минус едно да сложи. Защо да сложи и минус едно? Така няма ли да стане просто 8? А, и минус едно. А, разбрах. Я да видим какво се случва. А, добре, така стана. Защо ми някак си го сметнахте? Добре. Добре, да, браво на вас. Ама ако ето тук не искам да ползвам и. Искам в скобите да няма и. Някакъв друг начин? Как знаем последния индекс? Той е ленгта без едно, нали? И ние как си инсъртваме на следващия индекс? Той на къв? Той кой е? Не, не, минус едно е последния. Следващия кой е? Аха, иначе не може да сложим просто хикс.ленгта. Всеки път, като го разшириме и той хикс ленгта, ще се разширява и всеки път ще добавя на съответно следващия индекс. Нали, което пак работи. Бре, това е чудесно. И сега няколко човека, понеже знаят, всъщност, бивайки обект, той има някакви стойности като hix.push, което всъщност е функция, която ако извикаме с някакъв параметър, еми той я добавя в края. Ето така. Тоест hix.push, hix.push добавям в края на масива. Разширя го с една стойност и като параметър получава точно коя стойност да бъде. Даже може да го разширявате с няколко стойности, като ги изредите като няколко параметра. Което, нали, вече видяхме, че в JavaScript може да правим. В смисъл, просто пуш отдолу си детектва колко параметъра има, пушва ги в този ред. Окей? Okay? Така и сега всяка стойност има по три пъти, просто защото по три пъти ги добавим. Окей? Okay?
Как добавяме от ляво? Нещо странно е. Shift, ама... Това май маха от ляво, не съм много сигурен. Да, това маха от ляво. Unshift. Unshift прави същата работа от ляво, но това е по-странно. В смисъл, то трябва да измести всички, за да освободи място и след това да го добави. Един вид по-бавно е. Не е просто едно добавяне, а е много местен и е едно добавяне. Така. Както де? Тапуш. Дали е по-добре да си напишете минус едно? Не бих казал. Ако ви трябва наистина да добавяте отляво и наистина да в този ред да са ви числата, или трябва да го направите така и нямате избор, или има друг вариант. В смисъл, вече като разглеждаме някаква ефективност на кода, т.е. как ще оптимизираме и така нататък, което доста ще правим в курса по структури данни и алгоритми. Там ще видите, нали, как може да имате някаква структура, където може да изглежда като масив, ама може да слагваме и по средата, и в края, и да е бързо. А не да местим всички елементи, че да ги пренаредим, че да си ги пренаредим както ни трябват. Така, добре, де, само важното, което искам да ви покажа е push, което слага винаги в края и разширява, нали, съответно ленката с един елемент, и pop, което маха последното и прави ленката да е с едно по-малък. Нали, от 1 до 19 махаме 19-ката, остава 18, до 18. Което е малко по-различно от съответното му хикс, последния индекс, който е length без 1 да е равно на undefined. Така. Защо е по-различно? Еми защото едното го прави да е undefined, а другото въобще го маха. И в двата случая, ако му вземем стойността, то ще каже undefined, само дето в единия случай го има в масива и затова е undefined, а в другия случай го няма в масива и затова е undefined. Нали? Усещате тънката разлика. Така. Да, push и pop са някакви методчета на масиви и има доста такива, които по принцип може да ползвате и е доста полезно да ги знаете. И сега, защо водих първо лекцията за функции, защото сега ще показвам само функции, едва ли не. Така че не е зле да имате представа какво са. Понеже не сме разглеждали обекти, но какво мисля, че следващата лекция, след два дни или там когато се пада, предстои да говорим за обекти така или иначе и за да ви е, нали, тотално ясно, еми, hix.push, без да го извиквате, какво е? Еми, ето функция, която се казва push. Тоест функциите в JavaScript също могат да се тострингват. И както виждате, мога ги подате като параметри на други функции. Окей? Така. Еми, до тук добре. Така, като знаем какво е push, ето, например, имаме един масив, искаме да го обърнем наобратно, правиме си празен масив, обхождаме в обратен ред всички елементи от оригиналния и в този ред ги пушваме в новия. Съответно ще получим един масив, който е същия като предишния, просто всички стойности наобратно. Но ще е по-бързо, отколкото всеки път да слагаме отляво и да отместваме всичко останало. Така. Как обхождаме масивите? Вече го направихме няколко пъти. Там видяхме, че може да си пуснем един цикъл от 0, който стига до ленгта. Нали? Горе-долу е това нещо. Примерно ще започваме от 0 до ленгта на масива, но не включително, защото този индекс не се съдържа. Ще циклим през 1 и примерно ще правим нещо с съответно този индекс. Примерно там ще взимаме стойността на този индекс, ще правим нещо с нея и така нататък. Това е ясно, нали? Това е общия вид на for цикъла и по-нататък ще видим и всъщност тези for in и for off, за които преди малко показахме. Но да, общо взето, ако вие си напишете сами цикъла, ми той може да върви от ляво на дясно, от дясно на ляво, да стигне до половината, да прекъсне след 10-ти елемент, някакви и такива неща. Може да си го кастомизирате един вид, както си искате. Нали? Примерно, може да си направите цикъл, който ходи само по четните индекси. Как? Еми, почваме от 0, докато не прехвърлим ленгта, но през 2. Е, това нещо мога го направите с ваш си цикъл. И примерно тук ще кажем console log hicks с индекс и е равно на hicks с индекс и. Нещо такова.
и ето на и изпечатах ни съответните индекси. Само четните обаче. Мога ги направим и през 3, ако искате. И това са подробности. Но, че можем, можем. Така, мога ги направим и в обратен ред, примерно, ако сме от, почваме от length без едно, не трябва да ставаме отрицателно число. И, примерно, ще ги направим в обратен ред през 3. Ето, нали, това също е вариант. Къде го? 18, 15 и така надолу. Така. Другия вариант е for in цикъла, който го показахме. Той е едва ли не съкратения вариант на всички индекси в правилния ред, т.е. от 0 нагоре. Така. Т.е. тук, айде ще копирам това същото, само дето тук ще напиша let i in hex, което е неимоверно по-кратко. Нали? Просто ги цикли винаги от 0 нагоре. Така, само дето това го има два пъти просто заради от предишния цикъл. Тук ще ги разделя с нещо. Така. Ето. Нали, от 0 нагоре. Със сигурност let in е по-кратко, нали, от цялото нещо да си го изпишете, вие да се грижите за всичко, но ако ви трябва нещо по-къстъм, като например назад през 3, еми ще направите другото. По принцип, реда не е гарантиран. Тоест, има шанс, има как да стане, така че всъщност да не ви дойдат в този ред. За начало, поначало ще изглежда, че винаги са в този ред, но айде сега ще се пробваме да го щупим, ще направим един неуспешен опит и ще се окажем. Но общо взето не е задължително. Примерно ще пробваме да направим хикс 15 равно на 4, хикс 9 равно на 7. 7 бе. Я да видим. Сега какво стана? Добре, 9 беше преди 15. Обаче другите ги няма. В смисъл тия по средата ги няма. Което е много странно. Ако кажем хикс 3 да е равно на undefined, какво ще стане? Еми 3 ще го има, другите, които са undefined, ги няма. И по някаква причина някой ги скипва. Просто защото един вид... Абе, някак си е подобрено. В смисъл, направено е като дадете 15 и то не да извика няколко пъти push с undefined, а просто да си запомни, абе тия неща, ако някой пита какви са, да му кажеш, че са undefined, иначе реално ги няма. Не ги заделя и затова for in не ги обхожда. И зависимо от имплементацията, това дали ще е в браузър, дали ще е в ноут, може да имате и различен резултат. Всъщност, понеже нямам представа, сега ще го пробваме тук в браузъра. Какво ще каже? Конзола, paste, не, allow pasting, block. Еми добре, браво, пак са в същия ред. Сега, оф, това па не зумва ли? Вижда ли се? В същия ред са, ама принципно не е гарантирано, че насякъде ще са в същия ред. Окей? И другото странно е, че някакви липсват. Така, но едва ли не работи за всякакви масиви. Това добре. Какво друго мога да правите? Ами да ги обхождате с for off, което не ви дава индексите, дава ви самите стойности вътре. Let value in hex, което не знам, що съм го кръстил hex. Ако искате, мога го кръстим масив. Array. Така. И това какво прави? Само дето off. Еми ето, показа ги всичките. В правилния ред. Но не, нямате достъп до индексите. Така. Това нещо, между другото, е ново от ES6. Тоест, ако пишете на някакво място, дет не се поддържа, има шанс, нали, да не се поддържа. Така. Поне реда ви е гарантиран. Добре, има и някои други неща, които ще разгледаме. Така, сега за някои методи. Първо,
Масивите са динамични. Както видяхте до сега, може да има и числа, и стрингове, и други масиви, и по принцип и обекти може да има. Всъщност в JavaScript може да имате обекти с масиви, в масивите, които да има обекти, в които да има масиви, в които да има обекти, в които да има числа и такива неща. Видяхте, че могат да, масивите да се разширяват и да се махат от масива, т.е. самия масив също се ресайзва, даже може да му закачите някакви тотално unrelated неща. Така. И два от методите, които разгледахме първоначално, са push и pop. Push – някакъв елемент, добавя го най-отзад, pop – нищо, и той какво прави? Ми маха елемента от масива. Сега тук на слайда е описано и малко повече за това какво правят, което ние може да го разучим и сами, нали? Но с цел да не изпуснем нещо, го има и на слайдовете. Добре, да, push какво дава? Добавя нови елемент. Тоест, ако имам array push от 5, вече в масива ще имам един елемент, който ще е петицата. Така. Иначе казано, преди това съм го нямал, след това съм го имал. Окей? Добре. Сега някой интересува ли се array.push каква стойност връща? Трябва ли да ретърнва стойност? Винаги връща стойност, ама тя е undefined ли? Еми, сега ще конзол логнем. И тя каква е? Еми, тя е едно. Какво е това едно? Никой не знае. Така, и понеже не знаем, слагаме още няколко елемента в масива. И тази стойност стана 5. Само ли да отгаднете какво е? А, новата дължина на масива. Значи, кой пък да се досети, че array.push ще върне новата дължина на масива? И нали, ако ви трябва, връща новата дължина на масива. Ако не знаете, просто отдолу ще напишете array.length, нали, ако някъде ви трябва. Окей? Okay? Не е задължително да го помните, винаги може да го проверите някъде. Array.pop на своя страна маха последния елемент, обаче не връща новия length, а връща елемента, който току-що е бил премахнат. Тоест последния елемент, връща последния елемент, а от мястото, откъдето го е взел, оставя всичко без последния елемент. Така, и сега ще пробваме нещо. Примерно ще добавим 17. Сега не ни е интересно тази функция какво връща. Интересно ни е array pop какво ще върне. Така. Принципно масива трябва да е както горе, 3, 4, 5, 6, а това хикс трябва да е станало 17, защото тък му сме го сложили и след това сме го махнали. Окей? Okay? Даже може един тук конзолог да сложа по средата. Това ни е оригиналния масив, пушваме 17 и след това като го попнем, се връщаме в оригиналния масив, само дето точка попа е върнал, нали, тази стойност, която се е махнала. Така, и това са едва ли не най-простите методи на масивите. Някой спомена Shift и Unshift по-рано. Това е едва ли не същото, само дето отляво. Бутат елементите отляво. И сега ще видим и те какво правят. Примерно ще пробваме тук Unshift 17 и Shift. Какво се случва? Еми 17-ката просто се появи отляво и после изчезна отляво. Значи Shift връща коя стойност се е махнала, а Unshift добавя стойности просто отляво. Сега ще кажете Unshift пък какво връща и всички сигурно ще мислят, че е сайза на масива. Нали, което може да е така. Значи. И то е така. Всъщност е сайза на масива, което явно никой не го интересува. Даже не го пише на слайда. Така, можем ли да unshiftнем няколко стойности, както и при push? Ми явно можем, ето ги. И те се добавят в този ред, просто отляво. А можем ли да shiftнем повече от една стойност? Нямам представа, ще пробваме. Слагаме някаква двойка. Той я игнорира. Добре, не мога да shiftваме повече от една стойност. Забравете го това. Окей? Okay. Сега какво става?
Еми, начин Shift пак връща новия сайз. Shift връща елемента най-отляво и го маха от масива. Окей? Okay? Тоест абсолютно същото, само че отляво. Така. Добре, какви други неща мога да правим? Започваме с най-простото, обръщане на обратно. По-назад имаше един слайд с демо как можете да ревърснете всички елементи в масива. Оказва се, че има си метод .reverse, т.е. функция. Функция метод, едва ли не това са синоними. Има си метод .reverse, който ви връща масива на обратно. Едва ли не, какво означава това? Я да видим. Масив. Така. По средата между два конзолога ще му направя array.reverse. Първо, какво трябва да забележите? Ми, ето, ревърсна се. Второ, това какво връща? Нов масив. Нов масив, ама той какво съдържа? Елементите преди да се обърнат, след като се обърнат, празен масив, нещо. Undefined. Пак обърнатия масив. Едва ли не, тези двете в момента са сочат към едно и също. Една и съща референция са. Това какво означава? Еми, че понеже това нещо е масива, който сте обърнали, него пак мога да го обърнете, например. И нали пак ще стане оригиналния масив. Така, това го обърна, нали, сега го обърнахме два пъти. Принципно мога да правите такива неща. Та, в JavaScript е всъщност и то като цяло е, доста често се случва някои методи да връщат точно това върху което са извикани, за да можете едва ли не с такъв синтаксис да прилагате по няколко операции върху едно и също нещо една след друга. И по-нататък ще видим някакъв такъв пример. Това придава малко по-функционален стил на езика. Сега, какво е функционален език? Ми отворете някакъв функционален език и ще видите само функции, нищо друго. Няма форове, няма една операция след друга, няма класове, няма, какво друго? Бе, нищо няма. Има само функция. Обаче, по много готин начин. Така, реверс какво прави? Ми връща масива наобратно. Обръща го и го връща. Тоест, дали ще го присвоите или не, се тая. Така, какво имаме друго? Join и някакъв сепаратор. Това всъщност го казах малко по-назад по случайност. Идеята е, че ако имате някакъв масив и му извикате точка join с някаква стойност, то ще сложи тази стойност между всичките индекси и това цялото ще го обърне на един голям стринг. Тоест, ей сега ако направя array.join от спейсче, тук има едно спейсче, то ми разделя числата с спейсче. Всъщност връща стринг, който е всичките елементи вътрето стрингнати и разделени с спейсче. Иначе казано, let line равно на array join. Просто да си личи, че това е ретърнатата стойност. Така. И console log line. Така. Еми ето на. Добре, моля ги разделяте с нещо друго, примерно запетайка спейсче, можете. Моля ги разделяте с нещо друго, примерно това, може. Окей? Okay? Моля ги разделяте с, знам ли, нов ред. Може. Нещо друго да пробвам? Моля? Очевидно може с всичко. Да, в смисъл. Ако искате, може с някаква комбинация от неща и нов ред. So, че ще работи, ще работи. Ето. Просто не слага в началото и не слага в края. Така. И връща стринг. Но не променя масива. Смисъл, масива си остава същия. Имаме съответно и точка .concat метода, който едва ли не работи като пуша, само дето нещото, което добавяме е друг масив и то залепя двата масива. Сега ще пробваме нещо такова. Към нашия масив ще си добавим друг. Array concat. Примерно масив, който има няколко стрингчета. И числа. Абе, не ми се пише. Разбирате ме. Така. Какво става? Нищо.
Защо? Защо масива не се промени? Ми този метод само връща новия масив, не модифицира текущия. Тоест, ако го вземете ретърнатата стойност, директно към залогнем, е тогава ще имаме добавения масив. Тоест, имаме стария, имаме и новия. Окей? Така. Да, съответно, трябва да взимате ретърнатата стойност, за да има ефект, нали? Така. А и това нещо тук. О, да, това нещо. Ами, в JavaScript можете да кажете някакъв масив да стане на много параметри с ей това точно точка apply. Нали, интересното е, че в JavaScript викането на функцията всъщност е функция, която мали мога да извикате, което звучи объркващо, но идеята е, че вместо да правите push от някакви параметри, по принцип може да направите array push. Тази функция искате да я извикате с параметрите еми 1, 2 и 3. Просто по този начин трябва да приемете масив. Горе-долу се получава и това нещо. Това нещо ли се получава? Не, това не е масив. Ей това нещо би трябвало да е същото като ей това нещо. Няма да видим. Това е нещо отвратително, което винаги се бърка спокойно. Я да видим. Console.log масив. Какво стана сега? Еми, първите 1, 2, 3 се добавиха, ама вторите май не са. Я да видим. Да, вторите не се добавят. Защо? Еми, това явно ретърнва новата стойност. Как разбираме, че е ретърнва? Не е ретърнва. Какво? Да. Окей, разбрах. Array. Добре, така се добавят. Сега какъв е проблема? Ами това всъщност му задавате някакъв дисобект, върху който да се изпълни. И какво току-що казах? Ами има нещо наречено dis в JavaScript, което прави странни неща. Тоест, в крайна сметка с точка apply вие въобще игнорирате върху какъв масив се изпълнява. Тоест, този празен го правим просто за да е някакъв масив. И това точка apply всъщност извиква върху първия параметър точка push с параметри всички неща в масива. Но не параметър един масив, ами все едно всичките неща са отделни параметри. Някакво странно и объркващо. Когато стигнете до massive.apply.call. Други май имаше. Нали, там вече ще сме си говорили за this и ще виждате какво странно поведение имат. Но едва ли не, чрез това може да си направите и concurrent. Един вид същия ефект има. Така, slice е нещо полезно. С това режете масива. Нали? Slice режете. Един вид задавате от къде до къде искате да отрежете от масива. Т.е. от кой индекс до кой индекс. В случая 1-3 какво ще означава? Това е нулев индекс, първи, втори, трети, четвърти. Тоест ще започнем от първи индекс и ще приключим преди трети. Тоест затворен от ляво интервал и отворен от дясно. Което едва ли не е идеалният вид за интервали. Тоест, тази стойност 3 не се включва, а тази стойност 1 се включва. Почвате от 1, приключвате преди 3. Както си пишете циклите по принцип, нали? 0 по-малко от 1. Така. Където може да видите, че всъщност този втория параметър, крайната стойност е опционална. Ако не я зададете, се приема, че имате предвид до края на масива. Тоест, какво се случва? Я да видим. Примерно array slice 1. Я да видим. Console.log. Връща ли стойност или returns a new array? Аха.
Значи стария масив не, се запазва, обаче връща новия масив, който трябва да е без случая първата една стойност. Може ли го вземем без първите две? Това означава от втори индекс нататък едва ли не. Можем. Може ли го вземем от първия до трети индекс, което би трябвало да значи четворката и петицата без шестицата, нали, т.е. тия две стойности? Ми можем. Един вид взимаме под интервал изрязък от масива. Окей? Ми може да правим и това, където втория параметър е опционален. Без него означава до края. Така, имаме splice, което пък прави друг вид изрязване. Еми, премахва каунт на брой елемента, започвайки от някой индекс. Тоест, ако това ни е масива, не, айде, масива ще ни е жълт, slice прави и това нещо, взима и този масив, а splice маха тази част и реално остава това преди него и това след него. Така. Също, след като ги е махнал, може да добави някакви нови стойности. Демек. Еми, какво мога да направим? Сега тук е даден някакъв пример. Това какво означава? На индекс 3, което е 0, 1, 2, 3, т.е. след четворката, маха два елемента, което са петицата и шестицата. Четворката и петицата ли са? Starting from index, значи почвайки от трети индекс, значи четворката и петицата, супер, махаме ги и съответно ги заменяме с новите стойности, които са всички останали параметри. Окей? Демек, ето ги, 1, 2, 3, няма четворка и петица, има новите стойности и след това каквото има след четворката и петицата. Само обаче кое се връща и кое не, защото явно частта, която сме изрязали, се връща, а самия масив се променя и става, нали, това новото нещо с добавените стойности. И сега ще пробваме нещо такова. Примерно, това ще са 1, 2, 17, 39 и 6. И искаме да го направим на масив числата от 1 до 6. Ми какво мога да направим? Array.splice. От втори индекс махаме две неща и ги заместваме с 3, 4, 5 и стига толкова. Нали така? Няма да видим. И ми ето, станаха от 1 до 6. Съответно, каква е била тази стойност, която сме изрязали, която сме сплайснали? Ми нея ще конзологнем. И тя би трябвало да е тия две числа, 17 и 39. Ето на. Окей? Okay? Тоест, подмени част от масива. Все едно, имате масив, имате някакви числа, които ще добавяте, изрязвате някаква част, получавате изрязаната част, а и това синьото се набутва и тук вътре. И получавате новия масив. Окей? Искате ли да се пробваме да си направим наша функция, която прави абсолютно същото? Да, не? Искаме, точно така. Our splice. И трябва да работи по същия начин. Значи, първо трябва да има параметър, който е индекс, от който почваме. После какво трябва да има? Параметър за каунта, нали? Да, не. После какво трябва да имаме? Колко елемента? Не знаем колко. Нали? Не са масив обаче. Вижте, че не ги подавам като масив. Не трябва да е масив. В смисъл? И да, останалото да се съедини. Да, може. В смисъл, как махаме останалите части? Ами ето така, просто изрязваме частта от средата, без да добавим нищо на нейно място. Може и така да правим. Да, тези параметри са опционални. И може да са колкото си искаме. Колкото си искаме означава, нали, може и да са нула. Как може да ги вземем тях? Еми, нали имахме едно аргумент? В смисъл...
Така, имаме arguments. Добре. Значи, да кажем, че ще го имплементираме чрез... Всъщност, как да го имплементираме? Добре, айде, ще го имплементираме чрез точка slice, нали? Знаем, че имаме точка slice, ще го използваме тук. Просто за да не пишем повече код. Добре, какво ще имаме? Един масив, който ще е лявата част. Left. Който ще бъде оригиналния масив. Ние трябва да имаме някъде оригиналния масив, върху който ще работим. Нали, просто не сме го направили като метод на съответния масив, ще го приемаме тук, няма проблем. Та, имаме оригиналния масив, ще му направим точка slice, така че да получим от нулевия до съответния индекс, който трябва да вземем, преди който започваме да сплайсваме, нали, той не се съдържа. Дясната част каква ще бъде? Еми ще бъде от индекс плюс каунт, т.е. това ще е индекса на откъде остават неща нататък, в смисъл докъде сме рязали. До края, нали, демек, просто оставаме без втори параметър. Така. Друго? Добре. Може да ретърнем старата среда. Как? Ми принципно трябва да направим нещо от рода на средата ще бъде array slice от index до index плюс count. Нали така? От този до този индекс. Това е средата. В крайна сметка ще ретърнем средата. Супер. Обаче трябва да сложим новата среда. И не, някак си трябва да я екстрактнем по някакъв начин. Какъв е вариант? Еми, arguments, окей, ама той има три параметъра, които трябва да игнорираме в началото. Три параметъра, и тия трите трябва да ги разкараме по някакъв начин. Идеи? Т.е. да си пусне един цикъл от arguments 3 нататък. Така ли? Добре. Супер. Да, обаче това не е масив. Казах, че обект, който прилича на масив, но не е масив. Т.е. ние не можем да правим arguments.slice, защото argument само прилича на масив, но не е масив. Така. Но ако много държите, може да го направим на масив по онзи начин, който забравих, защото го пишеше на предишната презентация, който беше нещо от рода на нищо, slice, supply, arguments, така ли беше? Някой спомня ли си? И сега после слайсваме от 3 нататък и, нали, ако искате и така може, нали, това е единия начин, но по-стрейтфорвард решението би било циклим от 3 до колкото са аргументите. Нали, виждате някакво цикъл, писането на цикъл е някакво тежко вече, след като сте виждали горното, което всъщност е странно, но така да е. Та, това са аргументите, които ви искате да добавите в средата. Как ги добавяте в средата? Ми, едва ли не, ви искате да получите тези неща, да ги добавите към left и след това да добавите всичките, които са в right. Обаче това вече ще ви е съвсем друг масив, няма да ви промени и тази референция, този array. Да, можем... Да, точно това казах, че по принцип можем да кажем, нали, left push arguments i и след това да кажем и left concat right. Какво беше сега? Concat връщаше новия масив, нали? Или го променяше на място? А, сега де? Нов масив. Само нов масив, нали? Обаче ако направим array равно на left concat, не може да върнем, защото трябва да върнем средата. Така. Обаче идеята е, че сега сменяме масива и той няма да се промени отвън, просто защото е нов масив, различна референция. Тоест не може да го променим.
C-Sharp ще го направим с, нали, там някаква специална думичка. Да, тук как ще го направим? Еми, имаме, искаме всъщност това да е същата референция, същия този array. И един вариант е, ами някак си да накарате този array да се съкрати, да стане само тази лявата част и реално тези операции да ги правите върху оригиналния масив. Ей тук. Как ще го направите? Еми, единственият начин, за който аз се сещам, нали, освен да използвам точка splice, което ние се опитваме да направим, е нещо от рода на while array length е по-голямо от индекс. Тоест, докато имаме елементи, които са от индекс нататъка, array pop. Нали, вече сме взели средата и дясната част, махаме ги. Просто върху същата референция си махаме от дясно, за да остане същия масив, остава само лявата част, добавяме аргументите, добавяме дясната част, връщаме средата. И сега да видим дали работи. Как ще го изтестваме? Ето тук, вместо array splice, викаме our splice от array. Цак. И то вече тръгна. Почти. Няма шестицата. Леле, язък. Верно, къде е шестицата? Така, тая петица е тази петица. А това right console.log right е шестица. Аха, еми е това. Тук връщаме нов масив. Виждате ли? Тук сменяме референцията. Тоест някак си трябва да ги добавим отляво и това да остане в същия масив. И един вариант вие да направите онази магия от преди малко. Точка push, точка apply, array, right. И това се надяваме, нали, да работи. Просто за да не сменяте референцията към масива. Ето, най-шестицата се появи. Окей. Okay. Ако искате, нали, мога да пробвате всичките останали методчета, като точка push, точка slice, също да се опитате сами да си ги направите. Полезно е. Чисто информативно, как можем да закачиме нашия splice върху масива, за да може този синтаксис да заприлича на предишния, да мек да стане array.oursplice, както преди. Ми принципно може. Как? За момент забравих. Но може, като преди инициализирането на каквито и да е масиви, кажем, че всички масиви в техния прототип ще имат точка oursplice, което ще бъде нашата функция, която сме дефинирали надолу, our splice. Само дето, тогава тя няма да има първи параметър масива, а просто масива ще бъде dis вътре в нея. Тоест това няма да го има и насякъде това array, ако го преименувам на dis, ще работи. И ако искате, мога проме. Всъщност ще хвана тази функция. Ще я сложа и тук. И просто насякъде вместо array ще ползвам dis. И ще се моля на... Топ аз на никой не се моля по принцип, така че. Добре, я да видим. Our splice равно на някаква функция, която приема този и този параметър. Само дето сега трябва да игнорираме само два от параметрите. Не три. This. Цък, return middle. Окей, сега би трябвало да работи и по този синтаксис. Окей, okay. Нали, това ако ви обърква, спокойно по-нататък ще се занимаваме с точка прототайп достатъчно много, че да видим, че наистина е объркващо. Но това закача, едва ли не, с точка прототайп точка нещо, ние закачаме този метод върху всички инстанции на array, т.е. върху всички масиви. Така вие може да си правите ваши обекти, които, нали, имат ваши си методи по дефолт. Окей? Okay? Добре. Та сега, този синтаксис е малко някакъв, не знам, грозен. В смисъл, поне мен не ми харесва.
как тук правим някакви обхождания, правим някакви едикви си неща, правим какво ли не още. И затова варианти има доста. Примерно, мога да използваме горното нещо, за да си го обърнем на масив и вече като е масив да шифтнем два пъти, за да игнорираме първите два елемента. Нали? Даже можете да направите така. Индекс и каунт не ги взимате тук. Правите, аргументите ще са... Какво беше? Slice, supply... Ужас. Slice, apply, arguments... Така един вид ги правите на масив и вече, щом е масив, може да кажем, индексът е първият аргумент, значи ще го вземем, arcsShift, нали? Това ни ретърнваше първият елемент и го маха от останалите. После каунта ще ни е втория, arcsShift. И сега arcs всъщност е масив само от останалите елементи. Нали така? Така, което означава, че и това нещо, мога го заменим с for някаква стойност of аргументите, което е остатък от аргументите и добавяме с точка push някаквата стойност. По-добре, понеже всъщност това вече знам, че е масив, може да не го пишем по този начин, просто защото вече знаем как да добавяме масиви. Еми как мога да добавя на масиви, точно както съм го добавил отдолу. Push, apply, this, arcs. Значи, от аргументите си, образуваме аргументите на масив, изваждаме си първите два, взимаме си съответните слайсове, съкръщаваме си, опа, това трябва да е this, съкръщаваме си текущия елемент, доколкото ни трябва да е голям, само лявата част, и после с две удобни методчета, нали, без да въртим някакви цикли, ми просто пушваме елементите. Защото това е масив и това е масив. Просто пушваме елементите отзад. Окей? Okay? И пак си, нали, си ретърнваме мидъла. Няма да видим, работи ли. Работи. Доста по-опростен синтакси, според мене. И нямам там някакви забити стройки в кода. Нямам почни цикъл от 3 врати до еди къде си. Така, и тук стига един момент, в който мисля, че ще ви е полезно да ви покажа и малко по-готин синтаксис, който може да използвате в ES6. В ES6 може да направите така. Значи няма да правим и това нещо. Ще си взимаме index и count и останалото ще е args, но ето това нещо ще ги пакетира в един масив. Това нещо означава всички параметри от третия нататъка събрани в масив. Така, това означава, че тази част е готова и като цяло това е. Няма да видим. Работи ли? Не работи. Какво съм объркал? Нещо съм объркал. Arcs... Аз ли бъркам нещо? Трябва да отпред ли? Бе, трябва да отпред, извинявам се. Това означава останалите параметри, ще ги събери в един масив. Те не са масив от параметри, т.е. не е един масив, те са няколко неща, ти ми ги събери в един масив. Така. И то продължава да работи. Обаче, понеже сега знаем, всъщност, хубаво да е, масив е, затова и тази част работи. Този оператор, освен че може да се използва в параметъра на функцията, за да ги събира, може да се използва и при подаване на функции, за да ги разпъна, т.е. масива да стане пък на много параметри. Т.е. мога да направим така. This, push, и видяхме, че push мога да работи с много параметри. Значи ще разпънем всички arcs и след това ще разпънем всички отдясно. И те ще се добавят към масива, към който добавяме неща. И би трябвало и така да работи. Чудно. Та, бих казал, че това е, нали, доста по-упростено. Та тия три точия, REST оператор, един вид, т.е. събери ми останалите параметри и тук ми е spread оператор, т.е. разпъни тези неща да са параметри, т.е. този масив го разпъни на много параметри. Това е добавка в ES6, която бих казал, че е доста удобна за такива неща. За работа с, нали, с
променлив брой параметри, просто да ги пакетирате на масив и така да ги прилагате. Окей? Така. Иначе цяло можете да се пробвате и всички други методи, които показваме сега, да ги имплементирате за вас. Какви други имаме? Ами, всъщност, мисля, че имаше още една употреба на splice. А не, това е същия splice. Добре, да е, splice го показахме, стига сме говорили за splice. Имаме index_of, което какво казва? Ами, даваме му елемент и то намира първото срещане на този елемент в масива. Ако го няма, нали, което е напълно валидно, връща минус едно. Ако го има, всъщност връща на кой индекс се среща. В смисъл, ако се срещаше на индекс от 0 или нещо нагоре, някакъв валиден индекс, ако го нямаше, върне минус 1. Така. Я да видим. Сега имаме някакъв масив, който е с числата от 1 до 6. И ако кажем наш масив index of, примерно, тройката на кой индекс е? Ми тройката на кой индекс е? На втори индекс. Ми на втори индекс е. Шестицата на кой индекс е? На пети индекс. Така. Добре, 63-ката на кой индекс е? Не, че е на минус първи индекс, а просто я няма и затова връща минус едно. Добре, така. Където тази функция има опционален параметър откъде да започва, т.е. по дефолт започва от 0, т.е. гледа от началото, обаче може да започва от по-напред. Например, ако ви трябва, нали, да изброите всички срещания на, знам ли, на 5 в някакъв масив, айде сега да си направим нещо такова. Array е равно на масив от 1, 5, 7, 8, 5, 5, 9, 11, 5, 9. Какво ще направим? Ами ако просто кажем index of петица, то ще каже коя от всички тия петици. Тоест е и тази тук, на първи индекс. Нулев първи, нали така? Добре, казва тази. А искаме да получим по някакъв начин всички. Еми всеки път, като получим петица, трябва да кажем след това да търсим от следващата. Което аз как правя обикновено? Last found ще ми е примерно минус едно, защото не съм намирал до сега. В един цикъл ще търся, който вие ще ми кажете до кога ще е този цикъл. Ще казвам, еми, следващия индекс ми е array index of нещото, което търся, примерно петица, обаче от последния индекс, който съм го намерил, плюс едно. Точно на първата стъпка, нали, това ще е 0. Все едно съм го извикал от 0, т.е. от началото, без параметър. Така, това намира индекса, на който сме го намерили, console.log index. Така, и всъщност на следващата стъпка ще търсим от точно това, което сме намерили, плюс едно. Тоест, със сигурност няма да покрием същата петица, ще продължим нататък. Така, до тук добре. Само дето не сме казали while до кога бе. Ами индекса обаче го дефинирам тук вътре. Тоест, не мога да го използвам тук. Рея не си променя ленгта. Last found различно равно от... Различно от колко? Ма то в началото е минус едно, така няма влезе в цикъла. Идеята е, че в един момент, когато спре да се среща нашето число, това ще върне минус едно. Индекс ще стане минус едно. Обаче, ето тук мога да провериме за индекс. Има ли как да прекъснем цикъла в този момент? If index по-малко от 0, break. А тук, поради липса на какво да напишем, ще напишем true. И ето, петица има на индекси 1, 4, 5 и 8. Така ли е? 0, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7 и 8. И ето ги. 1, 4, 5 и 8. Така, ако не искате тук да стърчи едно while true, всъщност варианта ви е да изведете индекса отгоре като не отрицателна стойност и да кажете докато индекса не е отрицателен. Единственият недостатък, че в момента в който това върне минус 1, ще го конзол логне преди да сте прекъснали цикъла. Което значи същия резултат, ама с 1 минус 1 отзад. Окей? Сванахте ли индекс off с още един параметър, какво прави? Бре, имаме същото, last index off, което прави търсенето от ляво надясно. И съответно при него опционалният параметър е отляво на къде да търсите. По дефолт е от края, но, ли, но... иначе отляво на къде. И съответно минус 1 връща кога? Ами когато няма елемента. Така. Тези може би са по-новички, обаче и внимайте за браузъра. Нали, винаги може да си ги добавите вие, т.е. да направите array prototype index of, нали, за да може да си добавите вашия метод. Така, одеве какво показах? Ми искахме някакси да си симулираме оверлоудване на функция, която има, която може да детектне и масив. Така че имайте предвид, че типа на масив е обект, имате си метод, който се извиква и така, array за array от нещо, което казва дали е, браузър, дали е масив или не. И така, примерно, ако пробвате array за array от arguments object-а, ще получите не, защото всъщност е само приличащ на масив обект. Ако искате, мога да пробвате за вас. Също много ви съветвам, я да видим колко ни остава. А, нищо не ни остава. Много ви съветвам всичките тия точка слайсове, индекс офи и така нататък, да се опитате и вие да ги имплементирате. И всъщност, ако ви е интересно, мога да прочетете и повече за този триточия оператор, който понякога е REST, понякога е спред оператор. Защото всъщност в ES6 са добавени доста, абе, доста нови неща. В смисъл добавена е доста функционалност, която прилича на нещо, което се среща при функционалните езици. В смисъл, мисля, че следващата лекция трябва да ви е методи върху масиви. Сега ще погледна. А може и вие да ми кажете, ако сте по-бързи. Няма да видим. Обекти... Чакай, къде се намирам? Кой ден е днес? Аха, ето го. Методи на масиви и обекти и други неща. Добре, значи имате методи на масиви лекция все пак. Така, там ще разгледаме още такива, освен тия splice, дрън-дрън, така нататък. Там има някакви точка map, точка for each, които се връщат this, едва ли не. Тоест, това са все методи, които... Нали, повечето от тях де, са методи, които... Сега вижте, изгубих си кода. Които ето тук накрая, вместо return middle, имат return this. Нали? Както видяхме по-рано, точка push, че... Не точка push. Абе... Точка конкат ли беше, дето връща себе си и така нататък. Е, това каква е идеята? Ми, че мога да направите следните неща. Примерно, в JavaScript мога да кажете, ето ги числата 1, 2, 3, 4, 5, 6. Искате да кажете, еми всяко да стане, примерно, да го вдигнем на квадрат, което става като на map, подадем функция, която модифицира числото, която вече може да е анонимна, защото я подаваме на нещо да използва. Как правим функция, която връща число, дига число на квадрат? Ми е така, return x по x. Нали? Или с малко по ES6 синтаксис мога да направим точка map x отива в x по x, което е доста по-удобно. Нали? Просто после мога да кажем, примерно, колко се надявам да бъде филтър в JavaScript. Примерно искаме само нечетните числа, което ще стане като при деление 2 имат остатък 1. После искаме да кажем, еми всяко от тези, искаме да излезе на екрана, т.е. x отива в console log от x. И едва ли не става и това нещо. Така.
Сега половината от вас ще питат какво се случи. Ще сложа ни равната тук, да не се объркате. Опа. Така, излезе 1,925. Тоест, това са числата. Тук ги вдигаме всичките на квадрат. Тук взимаме само нечетните. Демек 1,925. И тук ги показваме с конзолог. Нали, това е по-функционален запис. Как бихте направили същото с цикъл? Еми, трябваше да направите нещо от рода на for let x of 1, 2, 3, 4, 5, 6 console log, по-скоро x на квадрат е x по x, и сега ако x на квадрат е нечетно, нали, тогава само тогава ще конзол логнем това нещо на квадрат. Нещо такова. Е, така би изглеждало с цикъл. Да, ето. Съответно, функционално доста неща може би се пишат по-леко. Първоначално е леко странно, но... Абе, има езици, на които само това правите. Така че, да. Доста неща се пишат по-леко и доста неща си нямате на представа как да ги напишете, но ако ги разберете как работят, нали, ще е доста интересно. Съответно, в методи на масиви лекцията ще разгледаме функции като map, filter и for each, но като цяло, да, това е идеята. И какво, до къде стигнахме? Ми, всъщност това е по лекцията. Някои въпроси има ли? Нещо да съм изпуснал, нещо интересно да добавите? Да, не? Да? Значи на практика няма никакъв смисъл и нужда от листове, както има в C-Sharp. На практика масива в JavaScript, който всъщност е обект, може да се държи като нещо като лист. Да, няма нужда от допълнителна такава структура, но може да си направите такава с по-добри сложности, в смисъл по-ефикасно, примерно, мога да добавите отпред и така нататък. Смисъл? Аргюмент си имаш предвид. Смисъл става въпрос за домашното. Например, ако искам да вкарам един голям арей с много числа, обаче не знам дали следващия път са по-малко числа. Тоест не знам точно броя на числа, които са вътре. Тоест имаш предвид, в домашното имаш на първия ред, примерно има няколко числа разделени с space, да, на втория няколко и така нататък. Еми това, което мога да правите, най-лесното, там какво правите? Имате функция solve, която приема args, което е масив от редовете на вход, т.е. стрингчета. Нали? И ти можеш да ги взимаш как? Ами, примерно, първия ред ще са няколко числа, first array, искаш как ще ги обърнеш на масив? Еми, вариантът ти е следния. Args 0 е първия ред, нали така? Това е string. Можеш с точка split да го разделиш на спейсчета, по-спейсчета, и ще получиш много стрингчета. Така. Искаш всички тия стрингчета да ги обърнеш на числа, нали, ако примерно са числа. Единия вариант е с... Така, да, по принцип да. В смисъл, това, което искаш ти да направиш е, нали, let numbers array, който ще е това нещо, обхождаш първия, който ще се състои от стрингчета и всяко нещо го добавяш тук, точка push, само дето го обръщаш на число, нали, примерно с плюсче отпред. Нали? Това ти е един вариант. Друга страна, какво мога да направиш? Точка map и прилагаш number на всяко число. Е, това директно ще ти ги обърне на един масив с числа. Тоест, точка map number обръща стринг от неща на стринг от числа. А това на масив от стрингове на масив от числа го обръща. Може направо преди args там 0 да напиша едно плюсче и направо да ми ги направи всички? Не. Защото args 0 не е нещо, където може да стане на число. Всеки елемент в args 0 е. Да,
Да. Тоест, да, и това ви е начина за... Ей това нещо. Нали, доста неща стават по-удобни. Нали, сега дали ще го напишете на няколко реда, вече това си е, зависи от вас. А това number е нали, просто как каствате към число, викате number от нещо. Number е съкратения запис на хикс отива в number от хикс. Което само по себе си е съкратения запис на function с параметър хикс, което ретърнва number от хикс. Окей? Okay? Да, не? Да? Да, в смисъл... Питаш за този синтаксис, нали? Да, това съобщо взето ламда изрази. Един вид, набързо създавате функции, които просто ще дадете на някъде да се използват. Не може да ги използвате навсякъде, обаче имат малка известна разлика с останалите, която е в this думичката. Нали, преди малко там направих array.prototype нещо е равно на функция, в която използвам this, и ако тази функция си я бях заменил с точно такъв lambda expression, ми щеше да се прецака. В смисъл, this-а нямаше да е точно това, къде ти искам. Това ще го видите нататък. Иначе да, това са функции. Тук подавам функция като параметър. Не, същите са като перформанс. Просто, ако в такива използвате думичката this вътре, ще имате проблеми. Тоест няма да се случи това, което очаквате. Окей? Okay? Други въпроси? Не, да? Не. Добре.